Ти си мислиш, че си в калориен дефицит, но това е нещо, с което започваш своята сутрин 2 часа след като си завършил закуската си. Ти си мислиш, че си в калориен дефицит, но това са трите форми, които обичаш да снакваш по време на работа, защото все пак това са плодове. Защо да не снакваме плодове? Ти си в калориен дефицит, но това са двете бокчета шоколад, които колегата те черпи и как няма да откажеш черен шоколад. Все пак е черен. А това са желераните бомбони, които обичаш да вечеряш след вечерята ти като снак, защото са една шепа желерани бомбони. Пък и те са чиста захар. Няма мазани в тях. Истината е, че на края на деня ти не си в калориен дефицит, защото тези 4 малки снака и нашето малко снакване съдържат над 500 калории към нашия дневен калориен прием. И вместо да режем от главните ни хранения, като обяд, вечеря или закуска, можем просто да отрежем поне 2 снака или да кажем не следващия път, когато някой ви предложи нещо, което не съвпада с вашите цели. И вместо да се убивате от кардио и да се убивате от повече силови тренировки, всъщност се огледайте около вас. Може би скритите калории на ден ви пречат много повече, отколкото липсата ви на мотивация или малкото кардио, което прави. За повече такива съвети, може да си вземете книгата в биото ми и да видите с какво може да замесите всяка една храна, която да бъде по-ниско калорична.